О, колко съм красива и умна! От 150... 326... 15 плюс 226, значи... От 150 хиляди и две млекодайни от цялата страна избраха точно мен, точно мен. Вашето мляко! Аз съм страхотна! Млечни продукти, Паршевица! О, голямо животно, мислиш, че ще добре да включим кадри от мандрата, труби, касани, компютри, лаборатории, опаковките. Козо, ти си гениален творец, но мисля, че овцата ще свърши цялата работа. Млечни продукти, Паршевица. Паршевица. Овца! Овца! Готова ли си? Три! Екшен! Мандра Паршевица продава нашето мляко в много европейски страни. Стоп! Не европейски, бе! Европейски! Бе! Айде пак! Млечни продукти Паршевица. Паршевица!